Дами и господа, посрещнете водещия Злати! Добър вечер на път и вечер. Няма да гледате шоуто. Рейтинга на шоуто е потресаващ, така че ако се наложи цяла детска градина, ще водиш. Ясна ли съм? Тази година, за да отпразнувам Коледа, ще взема един от вас вкъщи. Това е много хитра кампания. Да имаш сирак за Коледа. Ето тук започна всичко. Много си усмихнат. Бях щастлив. А сега си звезда. Бате, Злати, течен сапун! Лъскало е само пред. Шоу! Ти си лъжец! Измамник! Ян, весела Коледа! Весела Коледа! Беше като истинско. Ян, можеш ли да ми простиш? Рейтинг. Сърдиш ли се на родителите си? Как да им се сърдя, като не ги познавам? И ти си като мен в неравностойно положение. Точно така. С тебе си изкарам една страхотна Коледа.